естествено родителя играе главна роля в това. Добре да е доста активен, защото той е не само партньор на детето в тази комуникация, но от него зависи развиването на речта, попълване на активния речник и така под формата на игра детето изговаря повече думи, разбира повече думи. Много майки казват, нали, няма да говоря на бебето, то примерно не разбира, не е така. Много е важно да се говори още и пренатално на бебето. Доказано е, че бебетата не само разбират, но много по-лесно проговарят, когато родителя говори. 1000 пъти, когато едно дете чуе една дума, то вече я запомня. Нали, то става несъзнателно, като чува много пъти прозорец, отварям прозореца, отида до прозореца, мама отива до прозореца, чисти прозорците, а то запомня тази думичка. Нали, ако е чува много по-малко, съответно е по-трудно. Така че тук родителя е много активен участник, партньор, не само в игрите, но в проговарянето, в комуникацията, в речта.